председател. Отново, уважаеми зрители на B1B Action TV, след кратко прекъсване отбелязваме поредния гол за Национална спортна академия при резултат 21-8. Първото по време завърши при 20-7. Двобоят е от 13-ти кръг на републиканската хандбална група между отборите на Спартак, Варна и НСА. Петия срещу деветия във временното класиране. Тези от вас, които по-късно се включват в нашия ефир, може да стане ясно, че домакините със сигурност ще запишат поредна победа. И както ви казах и от самото начало, ще е 22-ри гол сега в техния актив. Още едно попадение отбелязваме за студентите. Това е 10-ти гол в тяхна полза. И успяха до някъде да стабилизират малко и да бъдат достойни. Делян Илиев отново се разписва за Спартак. 23-10. Пет минути от началото на това второ полувреме. Сега възможност за контратака. Весени Станков, наставника на домакените, вече разчита и на част от по-младите си играчи. Сега между краката на вратаря Станчев опита Делян Илиев. Справи се добре. Стража на сините. Добра намеса и на вратаря Петров, но преди това има серийски сигнал и две минути наказание. Отстраняване ще има на състезател в бяло. Ще изпълнява Каваков. Това 7-метрово хвърляне. Мартин Тодоров ще бъде човека, който ще изсърпи 2-минутно наказание. Много неточно изпълнение на Каваков. Мисля, че топката му се е изплъзна от ръцете. За Спартак започват вратаря Петров, Георги Стоянов, Йордан Попов с номер 3, Стоянов е с 10, с номер 13 Славко Славов, 4-ти Живко Димов и с номер 8 младия Евгений Пантелеев за състава на Национална спортна академия. Станчо Станчев на вратата, капитана Росен Петков. С номер 6 Трендафилов, 11 Тончо Тончев, 14 Теодор Марков. Сега отлично изпълнение и разиграха се гостите. Тончев бележи пореден гол в тази 36-та минута, 23-11. Съвсем спокойно вече двамата наставници, доцент доктор Емил Аврамов на НСА и Бесени Станков. Станков наблюдава този двубой. Сега мал шанс, искаше нарушението Георги Стоянов. Двамата съди на този двубой, Станислав Димитров и Александър Станчев. Греда отново след изпълнението на Георги Стоянов и два поредни неточни удара от негова страна, рядко се случва. Така, сравнително по-достойно така се държа студентите в началото на това второ полувреме. Още едно добро попадение сега на Данислав Трендафилов. 23-12. Те са обелязали 5 попадения от началото на среща, срещу само 3 за Спартак. Сега почивка ще получи Георги Стоянов, който много време престоя на терена. Виждам, че Весени Станков отново е готов да вземе тайм-аут. Младия Пантелеев. 9 метра ухвърнен за домакините. Продължава. Играта се движи на бавни обороти. Тончо Тончев. Бързо се върнаха обаче. Хамбалистите на Спартак и Теодор Марков сега
не успя да се позиционира добре. Димитър Стоянов с номер 11. Ще видим другия играч, пилот на варненци. Именно той сега се пребори за тази спорна топка. И Веселин Станков взима правото си на прекъсване в тази 8 минута от началото на второто полувреме. Казах ви, само 3 гола са обелязани неговите момчета срещу 5 на съперника. Така, има някакво отпускане. Не знам на какво се дължи това. Сега предполагам, че именно това ще се опита да коригира Веско Станков. Край на прекъсването. Няма промени и в двата състава. Вече Спартак са в пълна численост. Шестима. Завърна се наказания Мартин Тодоров. Няма много опции пък наставника на съперника, така че тези, които започнаха в сино, голяма част от тях изнасят и този двубой. Сега младият Пантелеев Евгений бе в добра позиция за стрелба, но не оцели вратата. Навлизаме вече в 40-та минута на двобоя. 23 на 12 за Спартак срещу НСА. Тук като че ли се дърпаха на леко Йордан Попов и капитана на гостите. 9 метрово хвърляне. Значи лека закачка между тях. Градата помага сега на домакините след удара на Тончо Тончев. Така, поразвижиха се малко след този тайм-аут и Здравко Славов бележи поредно попадение. 24 на 12. Остава топката във владение на студентите. Чудени са сега в хандбалистите в бяло, но много близко бяха двамата рефери. Но тук трябва да спомена още веднъж, че делегат на Българска федерация хандбал е Милен Добрев от Добрич. Достатъчно авторитетно име. Теодор Марков не е много стабилен в изявите си и сега грешка на Трендафилов, пропуснаха да развият контрата. Все пак на скорост наблиза Здравко Славов. Набра много голяма енерция, стреля мощно, разтреса градата на вратата, пазен от Станчев. Възможно сега за контра сам получава капитана Петков и бележи 13-я гол за столичани. Продължава да има преимущество на гостуващия тим, поне през второто полувреме. Сега попадението е на Димитър Стоянов. Няма да бъде зачетено, тъй като имаше серийски сигнал. Резултатът остава непроменен. Живко Динов с глобката отново на вратата, пазена от Станчев. И отново дълъг прехвърляш пас, много точен към Трендафилов, който бележи, но е пристъпал линията. Технично изпълнение отново на Живко Димов.
25 на 13. Весени Станков дава възможност за изява и на третия си вратар. Минути от началото на това второ полувреме, което Спартак обелязаха 5 гола срещу 6 на съперника. Грешка сега на студентите и са с тези няколко поредни непреизвикани грешки на път да заличат доброто впечатление, което оставиха в началото на втората част. Ударът на Ердоан Попов също бе спасен. Така на няколко пъти много успешни далечни подавания на вратаря Станчев. Прехвърли цялата защита. Виждам, че отново е прав наставника на студентите Емил Аврамов. И също е взел картона за тайм-аут. Това е проблема в родния Хамбол на приливи и отливи. И ако има постоянство, със сигурност и резултатите ще са по-добри. Но с оглед на подготовката, която водят, много технично изпълнение. Тук трябва да похвалим Денислав Тенедафилов. Бележи 14-я гол за студентите. 25 на 14. Добра резултатност ще има в този двобой. Има още 17 минути до края на двобоя. Са облязани близо 40 гола. В крачка хвана сега вратаря Станчев. Делян Илиев. 26-ти гол за варненци. Тук силова атака трябва да бъде отсъдена точно така на номер 23-ти Цветен Стефанов в синьо. Много Димитър Стоянов в игра. Трябва да видим в игрова обстановка как се справят тези момчета, които поредко се появяват в игра. Поредно попадение за Делян Илиев. 27 за варненския тим. И тук се намеси вече доцент доктор Емил Аврамов, наставника на НСА. Прекъсване за столичния тим в средата на това второ полувреме. От 45-та резултатът е 27 на 14 за Спартак срещу НСА. Докато трябва това прекъсване, да кажа, че останалите срещи от този кръг, които се играят в момента в Габрово, Чардафон срещу шампиона и носител на купата Локомотив Варна, Асти Хасково срещу Добрич, Добрич, Осъм Ловеч срещу Локомотив Горна Оряховица, почива състава на Пирин Гоце Делчев. Първенството вече в решителната си фаза. Има още няколко кръга до края на редовния сезон. През месец април са плейофите. Първият срещу четвъртия, втория срещу третия, с домакинско предимство на класирали се по-напред отбори, а в средата на месец март ще бъде и турнира за купата на България. Финала четворка, домакин, на който ще бъде Габрово. Там отборът на Локомотив, така по всичко изглежда, както се очертаха двойките, най-вероятно ще защитава трофея срещу домакините от Чардафон. Но затова след около месец, още е рано. Да видим сега какви корекции може да е внесъл Емил Аврамов в играта на сините. Доста позиционно. Тончо Тончев опитва се да е активен. Навери се обаче Голубинов. Възможност за контра. Малко не достигна височина, но Мартин Тодоров все пак се докопа до кожаното кълбо и го праща за 28 път в мрежата на НСА. 28 на 14. Thank you.
постепенна атака на столичани. Този път Тончо Тончев не успя да прехвърли по най-добрия начин. Сега е възможност за Йордан Попов и отново градата помага на столичния тим. Западва се резултата. Много грешки направи номер 5-ти. Валентин Каваков не е сигурен при изпълнението на Навиди се. Пропуснаха и тук. Атака сега на Спартак. Продължава. Йордан Попов е заменен в момента от Димитър Стоянов. Продължават да играят доста пасивно в защита столичани. Затова и бяха наказани няколко пъти в последните минути. Неточен изстрел сега на Здравко Славов. Този път се отказаха от дългото прехвърлящо подаване, което няколко пъти им донесе успех. Въпреки крехката си възраст, Тончо Тончев наистина поема голяма отговорност при изграждането на атаките на своя тим. Каваков сега на върха. Срещу него виждате още на кой метър ги атакуват хамбалистите на Спартак и когато са пресирани, допускат грешки студентите. А видях, че Георги Стоянов, топ реализатора, е един от лидерите на варненски тим, вече си облече анцука, което означава, че няма да се появи до края на терена. Заслужена почивка и възможност за изява на по-младите. Като Пантелеев, като се появи преди малко и сега се удара на Здравко Славов, въпреки на места на Станчев. Топката отново е в мрежата. 29 на 14 за Спартак. 12 минути до края на двобоя. Със сигурност студентите ще са доволни, ако достигнат кота 20. Предполагам, че двойно по-голяма е целта на варненци. Така че няма да се изненадам един резултат. Прогнозираш 40 на 20 като края. Сега попадение на Каваков, 29 на 15. С интензивността, в която падат попаданията. При две на варненци, по едно отвръщат столичани. Средно, разбира се. Но спадна и концентрация, и мотивация при този резултат, въпреки че трябва да се играе до края. Много технично изпълнение, красива комбинация, завършена от Мартин Тодоров. Очаквахме солово изпълнение, но много добре комбинираха и дясното крило на Спартак прати топката за 30 път във вратата на студентите. 30 на 15. Това със сигурност ще бъде най-убедителната победа на варненския тим от началото на шампионата. Много добре бе блокиран ударът на Теодор Москов. Отново той има силна лява ръка, но не избира най-вероятно подходящия момент за стрелба, тъй като предугажват неговите действия защитниците на Спартак. Бе вдигнат пасив и сега трябва по най-бързия начин да обстрелват вратата на домакините. Грешка. Сега възможност за контра и Владимир Нягов се устремява сам срещу Станчев и без проблеми бележи 31-ви гол. Десет минути до края на тази среща. Ема доста ще трябва да се потрудят и двата отбора, ако искат да сбъднат моята прогноза.
така усещам, че доста по-минорно темпо ще завърши този двобой. Ударът отново не точен и възможност за контра. Пребори се Владимир Нягалов и веднага намери колегата си. Мартин Тодоров, който залъга вратаря Станчев и много технично пусна топката покрай него за 32 на 15. Отново взеха така нещата в своя ръце домакените и набъбна разликата. След като бе стигнала до 10 гола, вече отново е 17. Да, бързо се придвижват студентите, но това не стига. За да са равностойни, красиво изпълнение на Делян Илиев. 33 на 15. И отново прекъсване. Да видим какво ще последва след него. 8 минути и половина до края на този двобой. Всичко е ясно. Спартак ще вземе убедителен успех. И преследва целта си. Докато не сега, със сигурност така ще остане на последното място в класирането. 7 отбора, както ви казах, са откъснали напред. Единствено не сега и Асти Хаско, който се завърна в елита след известно прекъсване. Така се борят, кой да не е на дъното на таблицата. За момента Хасковли са с едни гърди пред столичани. Надъхват се сега, виждам в лагера на НСА. Да видим ще имат ли сили да завършат достойно този двобой. Бе прекъсната за малко играта. Виждам, че играч на Спартак, това е Мартин Тодоров, се нуждае от медицинска помощ. Надявам се да не е нищо сериозно. Лявата китка. Сега е прегледана от медицинското лице. Атака на НСА междувременно. Много малко атаки пред центъра. Именно сега там се опитаха чрез пилота си Росен Петков да атакуват. Топката много бърз е тук. Номер 5. Кънетин Каваков и успя да изпревари състезателя на Спартак. Но явно бързина само не стига. Сега корекции на смяна на гардовете. Чувам, че иска да се направи наставника на столичани. Хубав удар, добре отскочи Тончев, но на пречната града. Много гради в този двобой и в двете посоки. Но не обезпокояване. Бележи Живко Димов. Не са атакувани, не блокират своите състезатели, не скъсяват дистанцията студентите и виждате какъв е резултата. 34 на 15 вече. Близо 50 гола сте видяли, уважаеми зрители на B1B Action TV, в този двобой, който все още не е завършил. Но хубав пробив на бързоногия Каваков. 16-ти гол за столичния отбор. Йордан Попов също вече на беда на почивка, както и на вратарите Ерсин Кюсейни и Николай Петров. Отново е пробит Станчев, този път Делян Илиев бележи. 35 на 16. Не се разбраха.
Ядоса се сега капитана за това прибързано подаване. Той още не се бе обърнал. Йордан Попов, но само става срещу вратата младия Пантеле. Възможност за контра. 4 на 2 маса. Как ще го изиграят сега? Технично изпълнение на Трендафилов. 35 на 17. Наблюдаваме мини рубриката гол след гол. Почти никаква защита, много слабо представяне. Нападенията завършват, ако не са и градите. Със сигурност щяхме да стане свидетели на още по-резултатен двубой. Отново Тончо Тончев. Имаше и други опции пред него. Избра грешната. Много хубав пробив сега на Камбали с номер 11, който бе и фаулиран, но при това успя да прати топката в мрежата. 35 на 18. Има бъдеще това момче, ако се работи добре с него. 5 минути до края на тази среща. Йордан Попов се завърна отново на терена след доста сериозна почивка. И веднага да напомня за себе си с красиво попадение. 36 на 18. Може пък и да се окаже прав за крайният резултат. След известно затиши отново се поразвихрика в атака и двата тима. Нарушение на Йордан Попов. Неволно, разбира се. Срещу Каваков. Отново Каваков, ролята на справедлител. Тончев така мина на левия гард. И доста плахи опити от страна на сините и пробив на Стефанов. Нарушението е на Димитър Стоянов. Пасив е вдигнат и много добро изпълнение отново на Каваков. Доби увереност е през последните няколко минути с попаденец си. 36 на 19. Неточен изстрел сега на Здравко Славов. Избърза тук. 3 минути до края. Определено не сега е по-близко до изпълнение на целта си от 20 гола. Нарушение срещу капитана на столичани. Росен Петков. Поредно много дълго разиграване, без да носи никаква опасност. Само с леко придвижване в ляво или в дясно успява да стопират. Сега през блокадата Каваков на Йордан Попов простреля. Остража на домакините. 36 на 20. 13-ти гол за гостите през второто полувреме срещу 16. Определено можем да кажем, че втората част е по-равностойна, но най-вече, защото излязаха част от основните играчи на Спартак. Сега Каваков открадна тази топка, остава сам срещу технично варненския страж. 21-ви гол за НСА. Естествено, доста отпуснати вече част от играчите в бяло. Не би трябвало да е така. Сега Здравко Славов се разписва за 37 на 21. Малко повече от минута до края.
имат възможност и двата отбора да стигнат поне до още едно попадение. Този път не успя Стефано възможност за контра на Спартак. Ще получи на младия Пантелеев, смени посоката и вместо да завърши атаката, пас към Неголов. Той направи по-трудното, прехвърли и вратаря, но и вратата. Последна минута, секунди. Тончев и той стреляне точно избързаха. Могаха да изградят много по-добра атака. Идосва се и Мил Аврамов. Последни 30 секунди. Най-вероятно Спартак ще изчакат последните секунди, за да не оставят на съперника си да атакуват. 37-21. Трябва вече да се ориентират към отстрел. Това прави Йордан. Днес сега 6 секунди на разположение. Ще имат ли сили да заправят удар? Нарушението е на Здравко Славов, тактическо. И в този момент прозвучава и последния серийски сигнал на този двубой. Спартак разгроми Национална спортна академия с 38-21 срещу 13-ти кръг на републиканската ни хандбална група. Двубой, който наблюдахте пряко в ефира на B1B Action TV. Сега ще очакваме и мненията на двамата треньори. До мен е наставникът Национална спортна академия, доцент доктор Емил Евронов. Загуба, но мисля, че на моменти показахте, че може отбора на НСА. Ами да, тази година ние говорихме с вас. Тази година е изключително подмладен състава. Много от момчетата не са играли, за пръв път играят в А група и сме много припряни. То се вижда. Отбора е изключително неопитен. Поискабихте малко нерва? Да, трябваше по някакъв начин така да дигна духа на момчетата. Трудно ни беше, още повече, че днес сме тръгнали 7 часа и от София. Това допълнително така ги затрудни, но на моменти се дигнаха и показаха това, което искам, с изключение в играта защита. Така, второто по време, в началото имаше и хубави моменти? Да, именно за това говорим. Единствено не можахме така да се оправиме при играта ни в защита. Едно от момчетата е контузено. Вчера имаше квалификации с младежи до 19 години. И той, когато беше вътре в игрището, помагаше доста в защита, но с неговото излизане вече нямахме така добри ходове срещу добрите изграждащи играчи на Спартак. Каква е целта пред НСА? Ами пред днес я тази година целта, така особено втория полусезон, така да направим малко по-боеспособен отбор. Имаме 4-5 човека в селекцията, които се включват в домакинските мачове и от тук нататък при гостуванията. И разбира се, едно достойно представяне на купата. Смятам, че класирането ни на купата тази година с този състав беше така едно постижение. Считам, че мога да кажа. Благодаря, лек път ви желая и успех на НСА. И пожелавам на отбора на Спартак добро представяне от тук нататък. Считам, че тези момчета имат много така голям потенциал. Те беха и младежки национални състезатели, юношески, в юношески национален отбор. Считам, че има потенциал в тези момчета. Благодаря, успех още веднъж на НСА. Честита победа, господин Станков. Убедително 38-21, ако не се лъжа, една от най-убедителните. От резултата предполагам сте доволен от играта. Значи, благодаря за победата. Добре играхме, може би 15 минути от първото полувреме и 15 от второто. Така, мисля, че много ни се отрази в седмична пауза, която се получи при нас. Нямахме кръг, нали, нечетен брой отбори сме. Две седмици, така е едно лежерно подхождане към тренировките. Надявам се много бързо да се вземем полуки и да се стегнем, защото мачовете наистина предстоят. Трети пореден успех, доколкото ако не се дължи с прекъсването, това е добре, но предстои така дерби срещу шампиона. Точно, те мачовете, които ще решат четворката тая година в първенството, те първо предстоят. Играем с Локомотив, веднага след това приемаме Добруджа. Обличихте топ 4? Да, мисля, че днеска не знам как класирането, не знам как свърши мачовете, но мисля, че сме четвърто-пето място. Така, това ли е най-близката цел за като преки от двубой? Ми гоним максимален брой точки да съберем, за да видим накрая дали ще можем да влезем в четвърката и тая година това е изравнено първенство. По-силно е от миналата и то доста. Държа да го отбележа това. Ако успеем и тая година да влезем, мисля, че ще успех.
Благодаря, Веселин Станков. Това беше всичко, уважаеми зрители, от залата на Първа езикова гимназия във Варна, където Спартак разгроми НСА с 38 на 21. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.